Така, здравейте хора, днес ще играем Brawl Stars и ще се опитаме да дигнем такъв голд 750 купи, дано да спечелим и дано да да спечелим нови герои и нови неща. Нека да започваме и приятно гледане. Така, тук почваме игра и някой нагледа. Тук ще са много добри и че трябва да внимаваме да не спечелим, да не се таковаме, да не загубим. Так. Ето го първи, който ще го препиме. Обаче не можем, защото са ми най-слабите. Оп. Готово, хора. Първият пребит. Оп. О, то ще е много гаден. Ама тук да изкемпи и ще види той. Цък. То скъпо сам. Няма да отида там. Да. Кой ти каза, че няма отида? Той също учи тук. Айде да не си тук. О, не, опиха на някакъв Едгар ми скочи. Нищо. Все пак 8 купи. Ще цъкнем плягин. Хора, искам да стигнем 20 абоната. Не се базикам, защото не остават буквално 3 абоната. И ако направим 3 абоната, съм много благодарен. Обаче не мога да стигнем. Не мога. Има един мой приятел да го подкрепим, се казва Дунги Унги. Да го подкрепим и него. Тук също на такова. Цък. Чуя да не на такова. Так. Давай. Не. Добре. Оп. Цък. Тук искам да подкрепим моя приятел Дунги, долна черта Унги. Тъй той да има следователи и да не остане и той назад. Да не е и той слаб ютубър. Да не умра сега тук, че още ми се пише. Ето умрях. Какъв е този герой, бе, човек? Хич мразя и тези една купа само заради този герой, който е много гаден. Някакви нови са добавили деца. Хич не са хубави, брат. Хич не са такива силни, брат. Много са гадни. Така, тук следващи. Ето, за това ти говорих за Сириус. Ох, майко. Мама мия. Тук също на такова. Бибито. Биби, бай. Офак. Молеца. Не. О, майко. Тук също скочи някой. Няма обаче тук виждам някой. Биби, бай. Пак ще. Стига, бе, брат, как са тези. Много мразя такива. Добре, сега трябва да се разрешим. Искам просто много да стигнем 20 абоната. Наистина не се базикам, който го гледа да се абонира наистина. Please. Този бой, този същия. Как са ти скиновите. Сега ще изкочи от този храст. И този. Ето е, брат. Брат, много са нервия. Окей, мисля, че изпечелихме нов герой. И той е именно Бул. Че да отключим тези PowerPoints за бrawler. И ето го последния рер, който го спечелих вече. Последния рер. Имам всичките.
И на мен ми остават още 2 супер рарера, няколко епика, които са много митики. И последните са такива легендари, и другите не знам какви са. Ултра легендари. И мисля да спрям видеото, като стигнем, докато дигнем нещо или просто няма да можем да направим хубаво нещо, защото съм много слаб. Ще има други игри, които ги играя. Не само тези. Така, тук, оп. Ето първията пак, дето излезе и да ме препи. Защо трябва да идват такива, брат? Виж колко свалям купите в момента. Ужас, брат, мраза да игра такива игра, деца нервище, обаче трябва да се чу. Колкото са нервиш, толкова скубиш те. Тук може да ги убим всичките, защото съм само с един престиж. Другите нямат. Тук един намерих. Нов мел, капища меленци или клавище. Оп, първата плячка. Пау. О, не, тук ще ме уби. Най-накрав съм. Най-накрав съм, брат. Аз пал ще ме препи, бе, брат. Ето, бе, брат! Стига, бе! Оф, умирам. Трябваше да се джема, брат. Добре, не ще игра с Search. Да покажа колко съм добър с Search, поне. Ще изигра 2 игри. Така. И тук що дигнах Diamond. Айде, него ще сложим по принцип. Да ни издадем тайна, че сме с един престиж. Аз мисля, че сме големи котки. Добре, един с 8 престижа. Не знам как ги тя толкова лесно, обаче аз не мога. По принцип, тук трябва да съм много добър, защото съм с един престиж. И ясно ще напребият. Аз много мразя да напребият веднага. Так. Ето първата плачка път. Може да я убиеме. Тя е много бърза. Так. Излизам. Так. Ето пребит. Мале, аз със Search съм много добър. Тук ще ми взе един. Слагам щита. Ето. Франк. Мама мия. Франк. О, фак в челето. Откочи са като кебаб. О, не, тук са лоши. Що? Не. По-добре да скоча на шилето, отколкото на този педен гел тук. Добре, тос явно ще отида тук. Да не се занимавам с глупости. Так. Оп. Search е много добър герой. Се базикам. За курц. Тук. Ей, фак. Това какво означава се? С герой го забрех. Добре, аз още не се пусна. Стои. Оп. Айде, пребито като мръсно куче. Така. Ако искате да се абонирате, цъкайте абоната Петър Мопс. И последна игра. Ако спечелим тази игра, искам да се абонирате и да пръснете лайка. Който го гледа, да го лайкне и да се абонира за канала. Само да стигне 20 абоната, моля ви. Нека сега да се сръчим от играта. Много страшно, брат. Много страшно да ни ме прибият. Още от когато и 10 бrawlера. Така. За сега няма никой, обаче виждам някой.
и ош ми се пише тук. Дано да дойде тук. Не. Тук са къстов. Арбуз, и аз съм умрял. Були бе, брат. Нищо. Ами, хора, искам да ви кажа чао, приятно гледане.